Аз съм Лъчезар Котев, футболист на Витоша Бистрица. Кога и къде направи първите си стъпки в футбола? Първите стъпки в футбола направих още в детската градина. На 3 години, ако не се лъжа, имаше един треньор, бате Боби, който идваше да ни тренира и там тренирах футбол за първи път. Кой те запали по играта? По играта ме запали моят баща, който също е тренирал футбол, така изявен фен на като цяло на спорта и той ме запали към играта. Кое е най-хубавото нещо в футбола? Не знам, може би самото чувство от играта, не и победата или гола, ами самото чувство, като стъпиш на зеления килим, това е нещо, което е така интересно. Кой е твой най-запомнящ се момент в кариерата ти до момента? Моят най-запомнящ се момент до момента е оставането ни в първа лига миналата година, когато успяхме да спечелим бараж срещу Локо София. Как се подготвяш за мачовете? Старая се да гледам клипчета на други футболисти, известни, и слушам музика. Коя е най-силната част в твоята игра? Не знам. Може би придвижването ми по терена и така умея да чета играта. Срещу кой футболист от първа лига ти е било най-трудно до момента? Може би срещу Габриел Бертан. Първия по сезон играхме с Левски на Гирена. Наистина се отличава от другите играчи. Кой обичаш да те гледа по време на мачовете? Отскоро имам приятелка и обичам тя да ме гледа, също така и моите родители. Кое европейско първенство харесваш и кой е любимият ти отбор от него? Харесвам английското първенство и любимият ми отбор е Ливърпул. Как влияе спорта на живота ти, ако не беше футболист, с какво щеше да се занимаваш? Дали си се замислил някога? Да, общо взето замислял съм се доста често, ако не бях футболист, какво щях да се занимавам и не стигам до отговор на това, защото футбол е всичко за мен и не знам с какво щях се занимавам, ако не бях футболист. Не съм мислил. Какъв си извън терена, как се забавляваш и какво обичаш да правиш? Извън терена съм един забавен млад човек. Уча в НСА, хода на лекции. Обичам да се забавлявам като хода на кино, излизам с приятели и така.